повлияе положително или да реши даден обществен проблем. И понеже сме доста ново сдружение, може да ни намерите в момента в Facebook. Скоро ще си направим уебсайт, в момента го разработваме. Още повече занимаваме се с младежка мобилност, т.е. пращаме млади хора по различни образователни форми в Европа и в целия свят. Скоро ще се акредитираме и като EVS, приемаща и изпращаща организация. И като последно занимаваме се с доброволчество. Искам да ползвам случая да благодаря изключително много на книжарката Херикон за това, че ни предоставя отново своите помещения, за да организираме това събитие. Искам да благодаря много на Анна от Международна гимназия Васил Златарски, защото всъщност тя се свърза с нас и ни мотивира и вдъхнови и тази година да направим жива библиотека. И много искам да благодаря на тази годишните ни книги, че отделиха малко от времето си, за да ви разкрият какво представляват всъщност те, а не да ги гледате през призмата на стереотипите. Сега бих искал да дам думата на Алекс, която ще ви разкрие за регламента на събитието и как точно ще стане живата библиотека този път. Алекс. Здравейте! Много се радвам, че толкова много хора откликнаха на нашата покана и се събраха тук отново, за да проведем и тази годишната жива библиотека. Преди всъщност живите книги сами да се представят, защото аз не смятам, че има нужда аз да ги описвам и да ви ги представям, при положение, че те съвсем красноречиво могат сами да се опишат. Ще ви кажа накратко какъв е регламента на събитието. Всеки от хората живи книги ще се представи и след това ще заеме своето определено място в книжарницата. Ние се постарахме като цяло да ги разделим тематично, да се ориентирате по, например, раздел литература и чужди езици. Там ще бъде нашата книга от украински произход, филолог Оля Сорока, но това е само пример. По-натам ще ви кажа, ще начертая своеобразна карта, къде ще се намират нашите книги. След като изберете книгата, която искате да прочетете първи, ще разполагате с 15 минути, в които ще трябва да ограничите четенето. Като цяло сме замислили да има 4 кръга четене, т.е. подбирайте внимателно и мъдро книгите, които искате да прочетете, според вашите собствени интереси. Позволявайте и на другите участници също да се включат в дискусията, а защо не и всъщност заедно да провеждате този разговор, неформален разговор. Сега ще дам думата на първата жива книга, господин Мирослав Трат, и след това те ще си предават микрофона, за да се представят. Благодаря на всички, че сте тук. Благодаря за поканата. За мен това е второ участие в жива библиотека и едно събитие, което за мен е дълбоко емоционално, тъй като първият път бяхме заедно с Петю Ангелов, един човек, който можеше да ви каже буквално как е опъвкал от санскрит до английски и старошведски. За съжаление, той ни напусна, но остави един много важен завет, именно хората, колко са важни техните истории. Аз се занимавам с Близък изток и Северна Африка, имам блог, пътувам в района, последно бях в Ирак, съвсем наскоро се завърнах, където снимахме документален филм с още един колега. Общо взето, това е моята дейност, журналист на свободна практика и анализатор, най-общо казано. И се интересувам наистина от хората. Заради това и пътувам в Турция, в Ливан, в Ирак, в Сирия, за да изучавам хората как живеят по тези места. Ще се радвам, ако ви е интересно, ще поговорим малко по-късно. Благодаря ви. Здравейте, аз се казвам Стела. Социален работник съм, работя в кризисен център за деца, преживели насилие, но отделно съм председател на спортен клуб за интеграция Видоша.
Това е неправителствена организация, която работи за развитието на спорта сред хората с зрителни увреждания, за интеграцията на хората с зрителни увреждания чрез спорт, като според нас това е спорта е най-лесният начин за интеграция на хората. Все пак всички обичаме да се забавляваме, всички обичаме да спортуваме заедно. И това, което бих казала за себе си, е, че обичам предизвикателствата, обичам когато хората си казват аз мога. Когато го казват, когато го доказват. И аз обичам да казвам, че мога, обичам да си доказвам, че мога. Здравейте, аз съм Юлия. На предния дизайн на библиотеката бях от другата страна, или като организатор, или като публика, като читател. Но сега ме поканиха за жива книга и съм много щастлива, че ще мога да си поговоря с вас. Научихме за книгата Пътешественик и си говорихме с приятели, че всъщност защо аз съм пътешественик. Да, обиколила съм разни места, пътувала съм на стоп, поживях известно време в Мексико, малко повече от първоначално предвиденото. Дали това ме прави пътешественик, аз не съм много сигурна, но обичам наистина да пътувам. Мисля, че доста ме обогатява, не си представям да не пътувам и съм готова да ви разкажа за това къде съм ходила, какво съм правила и пък да видим дали отговаря на стереотипа за пътешественик или не. Добър вечер на всички. Казвам се Антуан Олег Йосифов. Тази вечер, преди да започнем, аз съм книгата за евреите, антисемитизма. Аз съм евреин по народност. И преди да разкажа малко за себе си, да поздравя колежката, че се занимава с спорт, също така тренирам лека атлетика, но може да ме питате за това малко по-късно. Днес ще ви разкажа, ако искате да дойдете при мене, малко повече за иудаизма, малко повече за еврейския начин на живот. Много ще се радвам, ако имате някакви въпроси, ако се интересувате спрямо религия, спрямо традиции, спрямо начин на живот, спрямо развитието през обществото, през гледната точка на българския народ. И ще се радвам тази вечер да се запознаем с вас. Мерси много. Здравейте, радвам се да съм тук. Казвам се Катияна и съм феминистка. Ще ви говоря за това какво е феминизъм и също ще разчупя малко негативни стереотипи за феминизма, защото те са прекалено много. И ще се радвам, ако имате въпроси. И това общо взето. Равноправие между половете, не за сметка на мъжете, просто равноправие. Благодаря. Радвам се да съм. Може би да чуя от вас нещо за Украйна. Аз съм отворена книга. Всеки ден се срещам с много отворени други български книги, млади и интересни, които чета за България. Идвам от един град, който се казва Лвов, в който българска филология и български език се преподава от 130 години. Има много традиции. Мисля, че основният компонент на всяка една книга, която иска да оцелее, е любов. И мисля, че с любов ще ви разкажа днес за Украйна. Здравейте, казвам се Инес Собашка и се занимавам с кондиционни тренировки и здравословно хранене. Преди бях професионално се занимавах с баскетбол, но тежка контузия ме доведе до там, че видях как мечтите ми буквално се сринаха на парчета пред очите ми и от човек с цели и амбиции една сутрин се събудих без мисъл. Преминах през това да живея без никаква цел, да бъда разочарована и отчаяна, но реших да превърна разочарованието си във възможност да изследвам човешкото тяло и неограничения му потенциал да се възстановява. И
не здравето ми в един момент. Аз положих усилия да го възстановя и сега давам всичко от себе си, за да вдъхна тази увереност и надежда в хората, които са загубили тази възможност. Затова, ако искате да разберете как можете да превърнете всяко разочарование просто във възможност, вместо да демонстрирате мъка, провал и разочарование, да демонстрирате своя потенциал и неограничени възможности, ще се радвам да си поговорим. Здравейте, аз съм Никола Бозджиев. Вероятно повечето ме познавате, тъй като съм ученик на гимназия доктор професор Васил Златарски. Аз се занимавам с жонгльорство професионално. Може би днес ще си говорим повече за изкуство, но по-конкретно цирковото изкуство. Как да го опазим, как да го запазим, тъй като то е най-старото българско изкуство и е на път да изчезне. Имаме нужда от него и затова ще се надявам да ви хареса моята част от този ивент. И се надявам да дойдете, да ви покажа някои трикове, примерно, да забележите как, да разберете по-точно как може да запазим цирка, как може да се погрижим за него и да възстановим всеки един елемент, който е рухнал през тези години. Благодаря. И така, след като нашите свръхинтересни книги красноречиво описаха себе си, е време да начертаем картата. Все пак се намираме в една доста богата и голяма книжарница и ще ви е трудно да се ориентирате без да ви кажа. Всъщност аз на всеки 15 минути